Здравейте хора, аз съм Влади Про, днес ще снимам на Minecraft Pocket Edition. Тук с мен е нашия Ranger 133 и сега той ще ви обясни за какво сме в този сервер и давай. В този сервер целта ни е да построим колкото се може по-голяма къща или сграда, в която ще живеем. Тук сме читнали само по една хубава кирка, с която ще оцеляваме. И така. Аз отивам до една сграда. Забравих името. Тази кирка, Влади, има форчан. Той значи, че на рудите, вместо по една руда ти дава много повече руди. Ага, ясно. Да. Амбрейкингът и ефективност. Ей, тук взимам ябълките. Ей, сега тук ти дам азбукици. Ей, тук един хляб, там ти 2 ябълки. И желязото ти остава. Аз взимам само. Колко желязо има? Че ми да. Има 8 желязо. Влизам със зло. Ела тук. Ама за теб останах 6. Нищо. Айде, аз отивам вече, почвам се отстрел. Добре, аз. Идвам след теб. Дай да бием овце. Ти бъде ги наби, аз тук ще набера дърво. Добре. Аз вече си почвам обикновено оцеляване. Пастика да се майна от инвентара. Че не мога да открия лампа. Или... Това ще може черно легло, значи. Да. Чем за овце? Или сиво. Би овцети с кирката. Ще ми взимаш повече демидж. Моето място ще е в пустинята, чули? Добре. Тук има пустиня. Добре, айде общо. Не, всеки по отделна сграда. В смисъл да са наблизко, но да сме по отделни сгради. Добре. Я ще си такова дърво. Я могу говорить на тагу. Аз тук вече почвам да събирам къде. Не мога да събирам тук даже. Ала крафт. Ти взели си малко храна от селото? Да. Всъщност не. Аз тук само и картофи и моркови ще взема. Добре. Като е гадото, че май няма репи. Иде нам, тук в този май има много картофи. Моркови. Аз обирам тук за селото до Шушка. Ще взема и къщите с мене. Аз тук ще изфармя всичко. Ще из такова. Има всеки ден. Имам меч. Сутре да бъдам бе. Не съм в честа. Имаш айрон. Така. Картофи ти имаш ли? Не, имам само моркови много. И аз. И карава имам. Какъв ти? Идем си изкопа кол и айрон, ако намеря.
вече не взех. Виж, от 2 кол вече имам 2. О, колко много кол имам. Как е? Какво става? Къде? Бъга ми се нещо. Внимавай да не ти стане бъго, просто да тъй малко. Се не взех лачки. Чакай. Ти вече тръгна ли? Не, аз мен тук си бега малко камък. Под земята? Да, с малко камък има тук. Виждаш, има. Аз тук нямам нито една овца малко. Но видях крава. Той е малко кравичка. След малко хора може да спре клипа, защото да се развием. Когато почвам сградата. Аз тук си била цветенца. Трябва още една вълна за... Аз нямам нито една. Но по-имам. Аз тук попаднах на мината на торча. Колади. Ти с кирката ли я купаеш, нали? И виж колко по-много ти да. Сега си влез в инвентара, виж само колко малко то, виж сега колко много има. Да. Ако беше ти давало по едно, ще да имаш много малко, ама то ти дава по няколко. Аз бия цветенца за сградата ми. Желязо вече. Желязо ли намерила? Аз тук заминавам към пустинята. Да, те изчакам. Добре. Спокойно, ако стане нощ, мой спом код. Добре, ако знаеш. Знам ги разбираш. Пишеш Team Set Day и става ден. Ако напишеш Team Set Night, става нощ. Цветенца. Мака, май няма ми стигне. Ти още сега събираш материали, но тук човек в пустинята няма причина. Аз съм вече при пустинята. Ще би много... Ако искаш да дойдеш при мене, мини през гората право напред. Вече го правя ден вече. Сям два стака. Камък ще ми стигне. Где-то знам. Май не. Давай да къртя още. Да го направи вече ден.
Аз ще събера 5 стака. Води към пустинята. Добре. Той е каменна ли ще е? Да, твоята. Пясъчна. Солт, камък. И аз Пясъчен мой да. камък. Защото му е че в пустинята и е логично да е от пясъчен камък. И моята може да има, може и да има и камък. Като за кръста. Ей, моята нали? Аз ще направя като хотел. Аз вече имам място за къщата. Планиничка. Ореле. Сега гледай как се събира дърво. Една, две, 3, 4 стака ще направя. Ма не действаха би чак толкова скилката. Тя изобщо не се е схабила. Да, защото има брейкинг, ама не си пак чак ти. Ще аз вече си почвам моята идея. Вече съм събрал. Ами така хора ще се върна след малко. В един сървър, И здравейте хора, върнах се. И така, тук построихме къщите си. Почти. Като казвам почти, имам предвид, че още почти нищо не сме направили. Че ми свърши. То много бързо заминават стаковете. Тази къща поне има един стак работа. Така сложих ли айрона ми да се пече? Ни заваля. Не, това е по-хубаво според мен да вали. Че при мен що ни вали, бе? Ми при мен сега спре. Ма прикапа. Да, изпекал съм си айрона с крафна и обайнища. Иначе, колко пясък му трябва да направя тази къща? Така. Прозорците вече ми се изпекоха. Аз ще правя втори етаж. Аз един стак айрон замина за 2 секунди, баце. Гавна си 3-4 неща и айрана ти рипна. Аз и ще ти покажа още нещо на тази версия. Мога да държиш вече и в двете си ръце. Как бе? Виж. Так, и ще сложа стрела да държа в другата си ръка, пък като искам. Гледай. Я? Ма не знам, слагал съм си, виж, имаш 5 места, може да си слагаш доста неща. Имаш ли стрела? Ма не знам сега, много рядко ми се получава да си сложа в другата ръка нещо друго. Не знам как, но по някой път ми дава да сложа нещо друго, по някой път само стрели ми дава да слагам. Какво правя? Остане съм 6 молоко, как го е? 10 останете ми. Много става съм да често. Вау, колко много санд имам. И няколко валчи. Била не мисля за сега да го поставям. Тук малко да си изпразним инвентара. И оле боже. И оле боже. Аз вече мисля си.
Колко си изкопал? Виж колко е малко в къщата. Браво, къща ти изглежда доста добре. И там Хотелчето. Да, моето виж каква грамадна звезда. Ма твоето е по... Зареди си хот-бара само с такова. Ма аз още на моята половинта, Влади, не ти казах, че не съм направил. Аз пък и аз си. Тъй, че ще спирал клипа още един път и тогава ще почва по-добро. Давай газ. Газ. Да жули там кирката. Тя си жули, да. И тото и не е нищо в къщата една. Аз трябва да направя още един етаж. Те много бързо заминават стаковете. Нали, за 5 секунди ти рипне, ти изчезли стака, па се зачудиш дети са всички стако и санстоун. Като ти беше пълен хот-бара и инвентара само с санстоун. Тук бързо бере в стакови. Санстоун. Бързо, ама. Те се едно, че изчезват. Да. Се едно, че съм милиардер и на другия ден съм станал милионер. Милиардер, Да, Влади, на другия ден милионер. Ти мога да на другия отидеш ден в хилядолер. шоу бизнеса. Мога да отидем в шоу бизнеса. Стаковите ни сандстоун изчезват се едно с магия. Ти 3 реда си построил от задната част. Пък ти отне 26 стака санстоун. Това вижда съм доста стакове. Сега ако не стигне и то стак за тука, Къде ще стигне, бе? трябва да си сува малко факлички. Че ще стане тъмница. Тук отде набра джамо и... изпекал си. Трябва ти 6. Си да има. Добре, че се набави 9 дълги. Значи ще трябваше да слизам. Значи, къде да сложа малка ферма за дърво? И ден ще ходя за дърво. Сега като Ами, тя никъде. Аз просто и така наслагвам дълги и взех малко саплинги. Аз отивам за дърво, че няма... Вау, виж колко бобаци ми падат тук. Ето вече вали. При теб вали ли, бе? Мен мястото ми е доста хареса ми място. И на мен. Че не съм си сдал право желязда. Ти Браво. де си, бе? Наблизко си. Да. Защото ми трябва да си направя факли. Че то без факли живее ли си? Без Wi-Fi живеели са. Не. Значи без факли не са живей. Тук има коню. Коню, бял коню и една овца. Дядо му седло. То много трябва да тъскаш. Аз си изхабих 5-6 стака. Но аз колко много събих. Аз съм свикнал просто да строя много по-бързо. Да. Не, мен най-много време ми отнема качването. Да. Иначе ако беше на креатив с лекота, ще го направиш. Да. Без някакъв проблем. Ти отвътре ще отзавеждаш? Да, разбира се. То ще има ли време?
Не знам. Ами, друг ден бе. Друг епизод. Ще направим друг епизод, хора, иначе няма как да стане. Моята сграда задницата е много голяма, иначе. А това тук не ще да расте дървото ми. Ами трябва. Виж, залеза човек. При мен залез. Все едно пада. Аз мисля да си работи. Не мисля. Влагам. Добре, и аз. Виж. Види ми се е така. Гаспи. Гаспилей! Трябва ми още железни лопати. Железни лопати? Няма желязо. Аз имам 14 желязо. Да О, изпече. аз виж за колко изхъбих, баце. Направих си айра малко броня, направих си енвил и си крафтнах си Влади, Чете да ти кажа, едно нещо мразя в то Майнкрафт. Знаеш какво? Че понякога, ако натиснеш много пъти той да си отвориш инвентара, ти изчезва хотбара. Не. Напротив, Като е бък просто. Аз от тебе си слагам врати. Ти всичкото ли си заравнил, бе? Ти кога стигна до врати, бе, баце? Още задницата не съм си направил. Пък какво остава да си правя подземието? Друг епизод ще го правим. И така, Ма ти хора, не си довършил спирам втори етаж. клипа. И здравейте, хора, пак се върнахме. Не забравяйте да се абонирате, харесате клипа и така нататък. Коментирайте на кой е по-хубава сградата. Както прецените. И така, нощен рейджър, ти направи ли си сградата? Не. Ами в другия епизод ще ги довършим. И сега слагам прозорците. Трябва да си прикарвам и стълбището. В другия епизод ще ги направим. Аз имам стъкло. Еми... Сега ще направя прозорците и ще видим на нощен рейджър това. Сградата. Да, имението ли там, каквото се пада. Не е сигурно какво е по-точно. Що нищо е тъй далеч. Така, хора. Как може, бе? Така, хора. Така, хора. Чао.